Здравейте! Здравейте, вие сте с най-еротичния и мил епизод на Inglourious Guns. Не знам кой поред е. И днес на този пимп телефон ще си преглеждаме филмите с Стивън Сегал. Не. Какво не? Така, ще си говорим за любима брадва с участието на Стивън Сегал. Окей. Okay. Аз съм с фанелка на Индиана Джонс да те светна. И мислих, сега тук някакви хора са... С някакви хора сега си помислиха, че най-накрая правим предаване за Индиана Джонс с Стивън Сегал. Никога няма да хване такова. Значи, любима брадва с Стивън Сегал. Новият епизод на Inglourious Guns. Fear the Sunny Elf. Преди да продължим със сериозната дискусия за Стивън Сегал филмите, ще направим една ужасяващо кратка вметка, в която ще видите чудовищно добър репортаж от Horror Festa в Германия, Weekend of Hell. Нашия специален пратник, Благой Носталгията, се е погрижил да имаме тези хорър кадри. Много е добро. Така че, насладете им се. Вау, кой би повярвал? Някакси се здобих с преспас и някакси се озовах в Оберхаузен, където има хорър конвенция. И общо взето, сега мислим да влезем вътре, да видим какво се случва. Ако мога, дори ще говорим с някои от звездите вътре, а те са големи звезди на хорър киното. Така че още взето единство, което мога ви кажа е Follow me, motherfuckers! Немският Weekend of Hell е, поне според организаторите на ивента, най-големият хорър фест в Европа. Провежда се през ноември на площ от 7000 квадратни метра и събира цяла орда маняци, изнатъпканите с всякакви кървави благинки халета. Тук чудновати психари се размотават буквално навсякъде, като от време на време попадаш на наистина жесток косплей. Да не говорим за безбройните колекционерски издания на филми, комикси, разнороден evil мерчендайз и разнообразна периферна нърдия. Плюс тениски, маски, костюми и каквото още се сетиш. И щандовете на Weekend of Hell те деднат най-вече опасни за джоба на заклетия фен изкушения. Сериозно, на такова място можеш наистина да се ухарчиш. Най-важното на този тип конвенция обаче е присъствието на някои от топ-култовите имена на хорър киното. Тази година феновете имаха възможност да се срещнат с образи като палавия лилипут Кори Фелдман, достолепния захарен човек Тони Тод, дрезгавия любимец на Квентин Тарантино Майкъл Мадсън, че даже и Тобин Бел от убийствен пъзъл. Ние лично умряхме от кеф при срещата си с брат Дориф, с когото си говорихме за грима и за Чъки, разбира се. Освен това споделяме интересно наблюдение. Щерка му, актрисата Фиона Дори, в която също присъстваше, е доста хот.
Ако трябва обаче с един аргумент да похваля Weekend of Hell, както и подобните на него фестивали, то е, че на такова място се чувстваш като у дома си. Не защото вкъщи държиш колекции от трупове, а защото с хората около себе си споделяш много общи киноемоции. Дори и те да са свързани предимно с рязане на девича плът и консумиране на мозък. Или пък, може би, именно заради това. Беше доста изтощително, но супер полезно. Освен, че се срещаш с някакви легенди, с които си израснал и е някакво супер готино и така сплутено, има някакви нечовешки артисти вътре, които правят страхотни протези, грим ефекти, татуировки, въобще каквото може да сети човек, свързано с, нека кажем, по-алтернативния начин на живот. Следващата година, не обещавам, но ще се опитам, ако не аз, ако не Дринката, може би, или Алчето, да се появим отново на някои от тия фестивали, малко по-подготвени технически, всичко това тук, което видяхте, беше импровизация, и да направим още по-задълбочен поглед на тая леко извъртена субкултура. Сега се връщаме в студиото на Кънтовете, където разни хора са в моята родина и аз много, много, много тъжа за тях, но да, толкова от мен. Чао, чао! Имаш ли любим филм с Стивън? Имам, да. Кой? Веднага ли да го кажа? Не знам, добре. Не, аз ти казах. Защо вече не правят такива филми? Като филмите с Стивън Сигал. Защото е дебело. Не заради самия Стивън Сигал ми. Е, не, копане, тези продукти са продукти. Тези филми са продукт на времето си и сега се правят, но излизат директно на DVD или за On Demand. Стрет, да. Да, и са изключително евтини и просто ерата на тези екшен герои, които бяха и Силвестър Сталон и Бат Арни. Не искам да сравнявам Стивън Сегал, но все пак той беше час и като Ван Дам. Имаше момент, в който Стивън Сегал беше голяма... Аз харесвам повече Жан-Клод Ван Дам, защото съм пораснал с него. Но вече няма нужда от такъв герой. Времето не предполага съществуването на такава екшен звезда. Без Джейсън Стейтъм. Има, да, Джейсън Стейтъм, Лайната са абсолютно същото качество, които са да, филмите са с... Да, толкова култови, брато. Да, гледам, едно и също нещо. Преглеждам си филми с Стивън Сигал и съм такъв, фак, това е бахти култовото, нали? Да, начин да. По който... Е, ма той е айкидо, само те му ти падат около да, и така винаги влиза в някаква месарница, където има много ножови и са търи, и познава сатъри. И винаги я поре пъти. Поздрави за сатъри. И го забива така и си викам, тия са много глупави. Хем значи то, Нико, да, с потник, да, такъв, да, с опашката и така. Вижи си как тича. Глед са, според мен айкидото е много, много така кинематографично бойно изкуство, защото то по принцип не е нападателно. Знаеш, а винаги айкидо? Е в... Знам какво обичай е айкидо. Обичай противника, нещо такова. Така ли, да, знаеш да. Какво е тайкондо? Това е последния епизод на Walking Dead. Добре, окей, не съм гледал Walking Dead, ама знам какво е тайкондо. Но е очито, аз съм тренирал айкидо не заради Стивън Сегал, ами просто защото съм момченце. Ми казаше, че тайкондо в превод значило балет и народни танци. Верно ли бе? Дай, че в момента, в който му се обърнеш да му удариш някакъв уширума ваши гери, вижте какво знам. Директно ти влиза в гръб и ти счупва всичко, дето може да бъде счупено и те оставя умрял. Айкидото е повече, дето ги размята и ги търкаля там. Айкидото е защитно и като му влиза, то да. Точно много яко изглежда, защото те го нападат да. И използват тяхната енергия и такива неща. Да кажем, че... Силичка. Да. Така. Моя фаворит, аз ти го казах... Кой е той? Кажи го. Ето, тук на си го казах. Най-добрият филм с Стивън Сегал, без съмнение, Под обсада. Под обсада, това не се филм. Вижда, но Под обсада. Ще пробвам да се аргументирам малко, макар че ми бъде аз трудно. Аз съм съгласен, ма давай. Съгласен ли? Да. Е, мен ме кефи много, бе. Ерика Еленяк, поцици излиза от топта. Да. Гари да. Бизи, Бюси. И страхотен и Томи Ли Джонс. И Томи Ли Джонс като злодей. Но Гари Бюси значи, е супер първо това, което... Този филм е продукт на Умирай трудно. Спомнят си нашите така, да. Приятели, които ни следят филмчето, за които спориме. Кой филм е по-добър, Умирай трудно 1 или Умирай трудно 3? Умирай трудно ражда много рип-офи. Под обсада е отвратителен рип-оф на Умирай трудно в класическия... случай един герой затворен в ограничено пространство, който е принуден да бори терористите, които ще тероризират света или ще убият. Да. А, така. Но той ражда ама и нещо дава друго. Нови. Ражда човека, който е готвачен. Готвачен е най-добрият. Точно се викаш, няма как да биеш човека с потника, който босът ти, че ги изтрепва и той знаеш готвача, а ти да викам, той ще има готвач. Дей са, и това не е някакво... Основната идея, че имаме човек, който е много запознат с изкуството на
на убийство, така да се каже. Mm. Нали, той е, какъв беше? Някакъв тюлен или зелена бе? Тюлен беше. Винаги има такъв бекграунд. Тюлен беше. Той сега, да, да, сега тюлен. Но и преди беше тюлен. Идеята е, че той от Рамбо това нещо, който е обучен в така, изкуството да убива хора, който просто иска да живее, да води нормален живот, е изправен пред тези така, нетипични обстоятелства, които го принуждава да използва способностите за защитава себе си или невинните. Не измисля топлата вода, в никакъв случай, нали, казахме, ужасен рипов е във всички, но така е направен, че просто... Catchy action, едно от нещата, които ние поне винаги се стремиме да казваме, че в днешно време няма филм, който да бъде абсолютно оригинален. Това всеки трябва да го знае. Ако изтрува, че нещо оригинално, значи не сте запознати с произведенията, върху които стъпва. Но е възможно така, че да вземе познати елементи, да ги комбинира по един нов начин, да изрази една нова позиция, да бъде интересен. Не казвам, че Under Siege под обсада е точно такъв филм, но го представя по един така нормален начин, entertaining, както ние обичаме българските думи, е entertaining начин, който да изглежда приятно, да ти е забавно, когато го гледаш. Този филм няма и претенция да бъде, нали, нещо друго, освен екшен, и да покаже така майсторството на Стивън сега в бойните изкуства. Но аз бих казал, че ще ти дам сега думата, бих казал, че този филм просто наистина е най-добрият, защото там е режисьор и Андро Дейвис, който беше обещаваше едно време с Беглеца и с такова. Ще бъде трудно да... Не е трудно, тъпо е да го избереме като любима браза. О, не, браза. Аз, това си е, това любима си е твоята брадвичка. Да. Любима имам... брада, значи Стивън Сегал има къде-къде по-лоши и по-ентертейнинг филми да се забавляваме. Аз затова разчитам на тебе. Аз съм малко снобарче. Така, ти си снобарче. В смисъл, може би под обсада е първият филм, който съм гледал с Стивън Сегал, който до 14 годишна възраст наричах Стивън Сигъл. Всички му викахме Сигъл едно време. Така, явно по видеокасетките така са го превеждали. Въпросът е, че след това съм си наваксал. Ето сега прямо виждам тук Above the Wall, Над закона, което е първия му филм, където ако не се лъжа, играе с Шарън Стоун. Там пак е, той е undercover некъв, пак е, има background, former special operations, Виетнам, не знам си какъв... Не е просто, нали, чиновник и нещо да му се случва, нали, ще нападнат жена му или ще убият Боби, I'm friend with Bobby from childhood, така нататък, с неговия фейк италиан акцент, просто е феноменално, феноменално тъпе. Естествено, Hard to Kill, който... Това за убиване е супер. Така, Out of Justice, винаги е някакъв мега, мега добър. Сега, за брат ви имаш тук On Deadly Ground, което е 2 години след под обсада. Този наистина е брадва. Той е някакъв шерифт ли, там някакво, отива в едно гръче, винаги... горско, чак не. Отива там, представи си го като уестърн, ама в днешно време, където... И аз малко чайче да си взема. Той отива там и започва някаква така ековойна да води. Примерно някой иска да направи нещо, не си спомням, петрол или някакво съоръжение, някаква фабрика, която се замърсява. Той беше от зелените, ватко, обаче с бойните си способности. Изключително хилериас. След това, за съжаление... Те са му еднакви повечето. Еднакви са, той е стереотип. След това, за съжаление, прави Under Siege 2. Където е в някакъв влак, трагедия. Това е се едно да гледаш скорост 2. Това се конкурия с скорост 2. Скорост 2, те са еднакви. Малумен. Мога и друго да ти взема от устата. Пениса, който си налапал до гърло. След това продължават някакви филми, които не съм дори сигурен, че съм ги гледал. Като стигнем чак до Exit Wounds. С нашия любим рапер. Рапер. DMX. В предното предаване. Предното предаване бяхме с Дани, който е фен на DMX и мрази Eminem. Специален поздрав за Дани, който се подхилква. Кур за Дани, бих казал. Да. И след това са вече трагедии, филми, където той става все по-дебел и все по-обнокшъс. И стигаме до не, The Onion Movie преди това, където той е кок пънчър и има пън репликата. I don't think you have the balls. Мисля, той там играе себе си, той е такова, как се казваше това? Дето играе, мета. Мета, обаче да, с много пародиен елемент. И се ебава сам със себе си какви глупави филми снима на екшен героя с... Което е фан, да. Само, нали, казва репличките, бие ги по невероятен начин. Нали. 10 човека са... Айкидо, майкидо, 10 човека, като излезат, ще те ступат сега. Не, не, не. Не е така. 10 човека в асансьор мога ти влезат и да ги натрушка.
Мисъл, може го това. Добре, окей, тук няма. Но да аз се сетих за мачете, за любимата ми за реплика. Мачете, сега тук само като ги посреща и ка. Step the, не, back the fuck down and watch. Back the fuck up and watch. Не, back the fuck up. Как се казва? Back the fuck up или back the fuck down? Back up. Back up като мръдни се, а не back down. What the back, fuck? Не ли back the back fuck the down? Back the fuck up and Google watch. Ни го това. Step the fuck up and watch. Ими, добре. Окей, след този граматически, не, след този урок по английска граматика, трябваше така fuck. Да открием тъпото предаване и хората го знаят. Значи. Step the fuck. Back the fuck down and watch, те ще да бъде праве. Up сета, ама айде проверило, айде да видим. Това е магията на живото предаване. Така, ти каза под обсана, който също харесвам, обаче за мен Hard to Kill. След под обсана, като гледах Hard to Kill, беше много добро. Там имаш наистина такива, ето, step the fuck up. Добре, взимам си думите. Добре, не, сигурно някакво друго. Да оставим мобилните приложения и телефони. Hard to Kill, труден за убиване, където имаш, там имаш наистина сериозна история. Значи той е полицай, който разследва корумпиран политик, който е много яко. You can trust the bank. Да. Нали, така нататък. Кой беше той? Също е много популярен. Не се срещу главния актьор. Не мога, аз сета вече затворих. И той там заснема го как върши някакви сделки с мафията. След това той разбира, че го е заснел, убива жена му, не знам, хлапето му някак се измъква, той е в кома. Кома 3 години, не, колко години? 7 години е в кома, нали, за 7-те години в кома, пораса само брада. Много е куто. И какво да му порасне? Не знам, елате, безумере. И една докторицата е много такова, нърс, го, така си го отглежда, не знам си какво и накрая той се свестява и след 7 години е лежал на регло, и трябва да имаш тук ебати мазолите и не знам си какво, трябва да си обездвижен forever. Всеки... Той става да. И такъв с една метла си, нали, защото те отива да го убива, той се измъква, после почва да тренира там катери един хълм, но е яко и отива и ревенджва и среща се пак с сина си, бе, страхотно е. Много е такова емоционално. Не бе, да. Това тотално го разбира. На мен това ми е фейворит, братвата. От... Да, я знам, Жан-Клод Ван Дам има някакви носталгични, които не мога да нарека качествени филми, но наистина филмите на Стивън Сегал така носят това, дето ти казваш, е така guilty pleasure. Просто така стои си огледам, това е безумно и в, точно в Above the Wall с Пам Гриер Копеле, която е най-известната роля в Джаки Браун. Е, не. Е, не, човек. Значи сега за мейнстрим публиката в Джаки Браун е най-известна, но Пам Гриер е една от иконите на Blaxploitation и има Blaxploitation. Я... Между другото, аз гола, в това си я харесвам много повече в това. За това я поканя, тя е легенда. Да, супер много. И както казах, там е с Шарън Стоун, който никой не я знае. Не я знае като Шарън Стоун. Ми да, по време на... Тя жена му играе, жена. Не бе, знам. Не бе. Казвам, коя играе там, помисли, че ме питаш за ролята. Не. Така. Значи да обобщим. От това, от този изпразнен от съдържание епизод на Inglourious Кънт, рубриката тук Кънт Солан Кауч, този път не беше ревю, а решихме да направим изключително импровизирано един чай сешън с... С изненада, без подготовка, както без подготовка, може би сте... Защото Стивън Сегал заслужава да има собствен епизод в Inglourious Кънт, той ни се обади, казва, момчета, вече съм около 300 кг. Не знам как... Той идва в България. Как? Със собствен джамбоджет. Това значи края на... О, концерт! Ти беше ли на концерта? О, Боже, Господи, разбира се, аз с нетърпение чаках да... Само една група чакам повече от Стивън Сегал Юту, за да може с удоволствие да не отида на тази група. Да, това ми беше мечта да дойда Стивън Сегал, за да мога да не отида. Не, той като Хоакин Феникс мисля да спра да съм актьор, за да се отдам на своята музика. Не, де са, Хоакин Феникс това беше... Да, тъшак беше заради филма на Кейси Афлек. Така. Но, любима брадва, между другото на английски, как Fire е? Down Below. Axe Movie. Еми не е тъпо. Аз не знам, не съм го проверявал, за да не се излагам. Според мен Блънтър е яко. Блънтър не ми My favorite Блънтър. My favorite Стивън Сегал Блънтър ми звучи точно като най-големата Стивън Сегал брадва. Да, между другото, My favorite Стивън Сегал Блънтър. Звучи добре. Да, слагам си тиарата и почвам да пея някаква хубава песничка. Добре, значи имаме под обсада и труден за убиване. Ако вие имате по-добро предложение за класическа брадва с участието на Стивън Сегал, Сигъл, моля да го споделите в коментарите си или по някакъв начин ни кажете, че не струваме, че сме абсолютни никълбеци и сакваме. Не, казвам ти без да ги кажа. Не, кой, никой. Обичаме всички ви. Дори тези, които не ви обичаме, пак ви обичаме. Специален поздрав за Светли Гери, Дани Найденов, които са бекъп вариант на
положили тук на каучовете, които не виждате, и съпортват не хилейки се. Може би защото този епизод е травмиращ. Той е лишен от драматургия и е лишен от човек, който може да закрие в рамките на 20 секунди. Затова пожелаваме ви приятна вечер, ден и всичко хубаво. Прекарайте коледните празници с някой, който мразите. Star Wars! Имаме. Не, не. Не, има още епизоди, така че ще се видим пак с следващия епизод на Inglourious Kent. Затова казваме на здраве. Си го глътне. Не имаме на глътка. Добре, чао!